Здравей! Когато си готов и даваш стойност на хората във вид на публикация, а по-добре да е на лайв, на живо или видео, т.е. излизаш на светло и пред камерата, без да се страхуваш да си преодолял всички твои ограничаващи вярвания, ставаш публична личност. Хората те опознават и сами те намират и те избират. Това ми направи много силно впечатление, когато гледах едно видео на Мариана Грант в самото начало, в което се казваше продажба без продажба. Аз не търся клиенти, те сами ме намират. Точно това е разковничето, което ме накара да се включа в училището, защото аз се припознах и точно това исках, търсих и ми харесва. Благодаря на Вселената, че съм на точното място и в точното време. Признавам, че в началото ми беше много трудно. Аз не съм от бързите хора, които искат на всяка цена да спечелят някаква сума пари. Не, че не обичам парите, напротив, обичам ги. Едва ли има някой, който да не обича парите. Но те не са за мен най-важното. За мен по-важно е да помагам на хората, които се нуждаят от помощ. Да им дам стойност, да им дам информация и, разбира се, който поиска помощ. Да решим заедно техните проблеми, дори и да е без пари. Благодаря на Мариана Грант за желанието и търпението да ни предаде знанията, които е научила през годините на нейното израстване и през обученията, през които тя е преминала. Благодаря. Пожелавам ми през следващата 24-та година да постигне още по-големи успехи. Благодаря от сърце.